Привет! Тук имам едно тестенце. Таса го. Ще правя нещо като фокача. Бяхме отпуска малко. Ходихме до морето. Беше наистина за малко. И сега отново към стандартните задължения. Преместването ни е към съвсем към финала. Тук няма почти нищо вече в тая къща. Пренесли сме доста от нещата. И до няколко дни трябва да се живее вече в новата къща. Този кашкавал го разходихме до морето, върнахме си го. Толкова сме добри. И можахме да го изядем. Не ми беше достатъчно морето на мен. Искаше ми се да поплувам повече. Но, колкото толкова. Не помня как се прави фокача, не съм преглеждала рецептите. Тестото го замесих вчера, след обяд. То е с някакви, разбира се, останали неща, брашно, два пакета по-малко. Малко мая беше останало в едно пакетче. И ето това е мъничко тестенцето. Колкото едно някакво хлебче да има. Любо отиде да караш осейното си колело. Че отдавна не беше карал. Другото е след Витоша 100 е за сериозна профилактика и не е закарано. Така, това не претендирам да е фокача наистина, истинска. Оставям я върху вече използвана хартия. Това ще е последното използване на тази хартия. Искам да сложа малко див лук обаче за аромат, понеже няма да слагам много сериозни неща тук. Дивия лук е достатъчен аромат с малко бусилек. Малко или повече. За по-вкусно. Сух бусилек, той не знам колко ще е. Ароматен, така ни чери домата бях купувала. Сега ще взема да нарежа от тях. Нарязани, не цели. Ще оставя да повтаса. През това време ще отида на пазар. Тук наблизо, за да купя на Любо някакво месце. Да му изпека или изпържа. Любимия грил вече е на другата къща. Няма да мога на грила, трябва тук на тигана. Може би нещо като пържено или нещо като печено на тиган. Някакво месце, ще видя какво ще харесам. Ето има нужда да се подкрепи, ще е карал доста. Шосе, 100 км някъде пак. На тази покача, да кажем, е по-скоро за мен и малко за него, като хлебче. Не знам, нищо не ми се яде, е жеги, отвратителна жеги. Не ми е хищ приятно. Колко шарена става.
искам още домати. Аз много обичам домати. Такива запечени, сготвени малко. Искам да има малко повечко. Та жегата вчера ми стана много зле от жега. Тук нямаме климатик. В другата къща не знам дали ще имаме. Не сме решили още. Там също става жега. Вътре в къщи. А вчера бяхме и на Витоша. Ходихме на сянка по горите. Но жегата си е жега. Тя си мори. Както казват старите хора. И много домати. Обаче тия домати сякаш се стопяват после някъде и схирясват. Затова ще си сложа повече. Като за мен. И кашкавал. Може би не целия, пък що не. Той вече е толкова възрастен този кашкавал, че е по-добре да го използвам целия. Айде целия. Нищо не съм готвила на морето почти, освен онзи огромен домат, който ви споделих. И едяхме навън. Поведнъж на ден горе-долу едно сериозно ядене и някакви плодове и салати. Съжалет ядохме. И така. Там също спортувахме, не сме лежали прекалено много. Въпреки че лежене по плажа сутрин, лежене вкъщи сам вкъщи след обед. То си става пак едно лежане, но доста сме се постарали да се движим. По 10, 12, 14 хиляди крачки на ден сме правили. Любо е карал и ролери. Аз малко колело. Там има едно старо колело, което ми е трудно да карам. Но карам. Исках да сложа и това крема сирене. И ще го сложа и тук отгоре да се разтопява после. Ходене с Лора, доста дълги разходки. И така, че сме се движили, не сме се улежали. Хич даже. Въпреки че аз останах с чувството, че се лежа. Аз съм много активен човек и не мога да лежа. През дени особено не ми е присъщо. И така, аз отивам на пазар. Върнах се аз от пазар. Тази красота отива да се пече на малко над 200 градуса ще сложа, да видя как ще се случват нещата. Тук бучи поредната пералня. Безкрайно пране. Моето произведение. Фокача ли е, пица ли е, какво ли е, хлебче. Почти изпечено. Малко поисти на повечко. Трябваше докато е топло. Ето го прилича на фокачо. Вкусно е. Сега ще правим салата и пържоли. Време за пържоли. Нямам черен пипер. Е така. Черен пипер от KFC. Thank you.
Чакаме. Нямам ножове. Видим какво ще става да има ядене. Не е особено. Ето такова, както казваме. Краставиците са изкиснати, затова не ги беля. Отгоре ще намажа сигурно краставица. Не съм ги приготвила с костилките. Ще се справим някакси. Чакай, Лора. Забравих на къде тръгна. За лук. Ето. Любо обича червен лук. Класен. Thank you.
Малко мила, каза Любо. Не. Не човешка тързова. Не човешка пункта. Тази още малко е сурова обаче. Но... Тук още кръв се лее. О, защо ти изкриви така? Ами е сурово на мене. Обаче пък е много крехко. Ай, така малко. Не е сурово. Изглежда готова. Спираме я. Спираме. Аз я спирам, но тя не може да се спре.